За поредна година идваш? За 8-ма поредна година идвам. Да. 2006-та не съм пропущал. Още нагоре, като ходихме на оная хижа, Орли. Да. Супер мероприятие, супер организация. И много приятели през тези години. Днеска как беше? Днеска беше супер. Това го караме за трета година, мисля, също трасе. Да. Това не ми попречи да се объркам и да падна. Много хубава вода има. Да. Иначе ти сам ли кара през повечето време? Или... Да. Така стана, че по-силно пред мен имаше една групичка, а другите бяха изостанали почти сам. По-голямата част. Сам. Имаш достатъчно подкрепителни пунктове? Да. Имаше си вода. Маркировката беше много добра. Ако се внимава малко повече, няма да се изгуби време, няма да се обърнеш. Радваме се, че ти е харесало. Да. Благодаря.